Разбира се, посланник. Ще направя всичко възможно за постигането на траен мир между нашите две страни. О, съжалявам, посланник. Трябва да затварям. Сигурна съм, че вие двамата ще се разберете. Какво има, Челси? Не се чувствам добре. Пластмасата ми гори. Коремчето ме боли и имам петна по лицето. Опита ли с влажна кърпа? Аха. Май ще трябва да отидеш на лекар. Аз казах, че ще трябва да отидем на лекар. Ти не беше ли лекар? Да. О, торта! Съжалявам за забавянето, докторът ще ви приеме. Най-накрая. След като попълните формулярите. И тези. Готово. Добре. Какви са симптомите? Много ми е горещо, замаяно и лошо. И имам тези петна. О, а сега ме боли и китката. Какво си мислиш, че правиш? Искам да помогна. Помагането е моя специалност. Скипър никога нищо не прави. Нетът ми спря. Затова няма какво да правя, освен да дразня Стейси. Моят специалитет. Да видим сега какво ти има. Качи се на масата, Челси. Маса ли? Аз съм. Първото, което ще направим, е да те прислушаме. Не чувам нищичко. Перфектно. Какво следва, сестри? Рефлексите. Да. Перфектни рефлекси. Сега ще разберем какво става вътре в теб. Това бяха новините в последния час. Гледали сме го? Аха! Челси, по всичко личи, че имаш куклинска шарка. Има ли лек за това? Разбира се. 219 мг пинкицилин. Веднага. Стейси, това е инжекцията ми за коне. Скипър, това е инжекцията ми за слонове. Тази е по-добре. Барби, страх ме. Спокойно, Челси. Ще боли само секундичка. Ау! Хей, вече се чувствам по-добре. Благодаря, Барби. Ама какво ви става? О, не. Не е възможно. Имаме куклинска шарка. Отивам за пинкицелина. Ще боли само секунда.